Виждате цъфтежа. Това е цъфтеж на Йостабери. Отрупано е, малко е попрецъфтяло почти, но все пак може да видите. Има много видеа с касиси, арони, френско грозде, немско грозде, бодливо, така нататък, но малко са с Йостабери. Ако ви е харесало, абонирайте се към канала, поставете палец нагоре. Айде, чао!